Абе, се стои крушеве всеки път, бе! Да, и аз го целя, той ни мърда, брат. И гледай, бе, брат, гледай, бе! Машималното крушеве! Ко стана, бе? Ко направи, бе? И баба майката, бе! Ето ко става. Нещата ескалираха. Скидите малко. Ето удара. Ужас. Последствията. Изключва се и се включва.